има много тъмуни. Това не иска да отвори. Ще се влезнат так. Те са много нахални. Тия са големите там. Това са... Я виж майката с бебетцето отзад. Виждаш ли срещата? Роси, виждаш ли ги отсреща? Тя слезна. Това бащата ли е? Чакай, сега като тръгна, че ниш. Я виж тази, да. Виж? Виж, май. Я виж там тази. Гошко, виж там. Виж манкитата. Виж тази там. Виж. Той има такова на ухото. Това ги броят. Камера. Има такова. Те са под закрила на природата. Виж какво прави. Гошко, я виж там тази. Виж. Дикни като виж. Виж, бе! Виж там. Виж маймуните. Гошко. Виж маймуните.